да няма пари тук. Поканила ни е тук, не случайно, защото за малко си в България. Започват едни красиви култури мероприятия, защото на дата ще изнася след 10-15 минути, ще чуем най-хубавите хитове, най-хубавите песни с гости, звезди, изпълнители. Лека вечер, живи, здрави, хъпнете, пинете, знаете как. Аплодисменти за Даниела Маринова. Аз да ви чуя ръцете. Дами и господа, Даниела Маринова. Обичам те много, обичаш ме ти.
Thank you.
и господа, за мен е чест да ви представя Ралица Ангелова от фамилия Толика.